Ремонтни дейности течаха и днес в центъра на Родозем. Машина фрезоваше асфалта и се оформяше кръстовището до болницата. Оттам започва улица Стефан Стамболов, която вече е с нов асфалт. То не беше само преасфалтиране. Това е нещо, което доведе до по-дълъг срок на изпълнение, защото подменяли сме канализация, изграждали сме дъждовна канализация, отвеждали сме улуци и водостоци. Така че ситуацията е малко по-сложно от едно преасфалтиране. Тротуари правихме, но времето общото за изпълнение реално в строителство беше приблизително 4 месеца. Цялостният ремонт на улицата е струвал 670 000 лева. Средствата са осигурени от програмата за развитие на селските райони. Заедно с улица Стефан Стамболов в Родозем, със средства от същата програма, са ремонтирани общо 5 улици. 4 са изпълнени, една е в изпълнение в момента в село Чепници. Но е спряна временно заради лошото време, нали, което не позволява да се работи. На кръстовището в центъра се работеше по задание на АПИ. Имат го като планово задание и леко се фрезова, за да се наложи изравнителен пласт асфалт, който да отведе водата в дъждоприемните шахти. И това, което имахме тук като проблем да се получава едно езеро всяка година, ще изчезне. Така центърът на Родозем скоро ще има съвсем нов облик.